ти 7 знака, че отглеждаш пораснало момче, а не си в партньорски взаимоотношения. Очаква от теб да се грижиш за всичко. От уговорки до това да му напомниш за рождения ден на майка му, всичко от теб се очаква. Обвинителни изречения от типа на "ти не ми напомни". Наричате досадна там и тогава, когато искаш помощ. Вместо да поеме инициативата, така да се чувстваш виновна за това, че си поискала помощ. Изречения от типа на "щях да го направя, обаче понеже се заяждаш, забрави". Цупи се, когато не стане на неговото. Вместо да разговаря, или мълчи, или се държи дистанцирано. Очаква похвала за най-елементарни задължения. Свърши едно нещо и иска медал за отплата. Избягва трудни разговори. Вместо да обсъди проблемите, бяга от тях. Той си мисли, че любовта означава да се грижат за него. За него любовта е комфорт, не усилие. Ти самата се държиш като майка му, а не като негова партньорка. Планираш, правиш, струваш, помниш. И какво можеш да направиш? Ами дай му отговорности. Ако искаш един мъж да се движи, остави му пространство. Заслужаваш партньора, не проект. Не се смалявай, за да паснеш на неговите нужди. Ако това ти помага, постави сърце в коментарите. Аз съм Алис от Нова Инсайт. Ако искаш да се запознаеш по-дълбоко с работата ми, цъкни линка в биото и виж в сайта ми. Има курсове, има много материали. До нови срещи!